Fortnite добавиха от вчерашния апдейт локация на Супермен, оръжия в Blitz Royale и всякакви други неща, така че днес ще ги пробваме. И здравейте хора, вече от 5 дни има Супермен лайв евент и вчера от вчерашния апдейт добавиха и Супермен локация. Премахнаха колаборацията с костенурките Ninja в Blitz Royale, добавиха две нови оръжия. Нов гейм мод, който е ето този. Днес ще го пробваме, но да видим какво има в батъла. Както виждате, съм взел и Супермен анимирания. И когато ви казах в предното видео, че видеото няма да е на Fortnite, но не. Апдейтът е виновен, не аз, разбира се. Както виждате, мапа е много проведена от този апдейт. Супернова академия е съвзета от CV дървета, от Demon Dwayne. Добавени са някакви спайери, е казал Краса. И ето там, тук пред нас е Супермен локацията. Ние сме с анимирания ап, който за мен е по-готин, вижте го какъв е нацепен. Но не се вижда заради на металото. Плюс това, ако направите победа на Blitz Royale, получавате и Blitz Pickaxe, Blitz кирка, която сега ще ви покажа в Blitz Royale, но сега да видим какво има в тази локация. Знам, че има две NPC-та, не си я представях такава, и то със сигурност, но кацат 500 милиона човека. Супер, новините са, че намерих брат си. Какво правиш тук, бе? Нали беше в Супернова, Ей! Имаме и някакво друго NPC. Това трябва да продава екзотик. Това е предното NPC, което продаваше Yoink шотгън. Тук има 500 000 шотгъна. Аз обирам всичко. Ама арелата малко да се сбием, бе. Вие ще аз точно. Както винаги. Къвто тайн тунел, нещо трябва да чупим, бе. Тук що качихме левел, вече сме 356. Май мисля да си купя екзотик. Тук има печага. Ау! Ти си инсейн! Той е с екзотика. Не е с екзотика. О, мага! Майко, аз не прощавам никой. Добре, аз имам един медкит. Купихме си екзотик и рифтнахме. Вижте, те гигантските камъни, не виждам смисъл в тях. Не знам дали Супермен ще се спалне, но се надявам до някъде, защото аз съм на 500 000 км от центъра. Той трябва да се спалне някъде тук. Но аз стивам в Demon Domain. В Demon Domain сме и виждам някакъв да строи, което не е добре. Къде си, бе? Здравей. Да, ти си строиш. Какво искаш да ти влезна в бокса ли, брат? Не, ти просто си слаб. На Дайко стаята сме. Той е променен. Той е по-демонски от преди. Някак си по-златен. Дайко го убихме. Взимам този митик. Взимам това. И взимам това да сканирам веднъж. Това са NPC-та, няма да взимам медалион, защото така. Излагах, всъщност го взех. Защото просто е хубав. По-бързо презарежда. Но ме издава. Айде, бегай. Тук има 100 000 човека, бе, брат. Ма не, аз имам екзотик, слабак. О, хело! Аз му влезнах в бокса и все пак го убих.
Давай, здравейте, бе, аз не съм лошия човек, бе, оня беше, бе, спрете, бе! Да, тези неща са нещо като Overworld спайерите, аз стигам за Робин и Граплер, ако има, все пак. Наехме Робин, сега сме двама супергероя, съюзника ми май ще умре, аз изех и Граплер, който е щупен. Правиш? Аре, идвай. Тук малко исках да се сбия с скоро, обаче ма пребиха от бой. Той има чест. Хилваме и продължаваме да се бия. Робин нещо да направя. Той има човек, значи. Презареждам патрони. Там има кола. Да, разбрах всичко. Горе има някакъв. Тук някъде му е колата. Ето Робин даже ска... О, не. Добре. Горе не е покътната. Айде, бе, брат. Аз ще те оцеля ли? Ужас! Сега тук сме на спокойствие. Тук си взимаме едни нещица. Освен това се е променила водата на Crime City. Вижте, на картата е синя. Да, здравей. Как си? То пича, какво искаше да направи? Аз имам граплер, все пак ще мога да избягам. Даже само ще го използвам. С-ранг сме също така. И там има О! Здрасти! Дано те оцеля. Оцелих та, аха. Хайде де! Убит. Другите... Че ги няма. Добре, диле долу. Аз слизам долу също така. Сега бие ми тоя камък. Не знам защо. И предната игра така стана. Умирай. Това. И го убихме за 3 секунди. Нямаше смисъл да спамвате. Да видим какво се падна. Гранати. Да. Ау! Ела! Къде си, бе? Ехо! Робин го уби! Не, това не е реално. NPC ми върши работата. Там долу има бой. Аре бе, убиха ма! Сега ще играем да се опитаме да станем Супермен. Знам точно къде скачна. Кацнахме в Фокси. Отиваме там горе да кемпим, да видим дали ще се спавне Супермен, да го вземем. Защото много искам да го взема. Хора, портала на Супермен се спална. Сега да видим. Той е до нас! Ако си изправя колата. Той е точно до нас. Добре. Имаме 200 метра до него. Ето го там. Сега той пада. Не! Дали ще го вземат пред нас? Защото той е точно пред мен! И ние ставаме Супермен! Айде сега!
Айде, качваме се ръка и левите. What? Това се анимирам. Окей. Добре. Тук има малко ми спира звука. Аз го пребих за много време, бе. О, боже. Добре, аз си отивам. Тук е някакъв... Ето. Абе, ти не можеш да си мене, бе. Аз съм... Забавно. Ела, бе. Колата ти е унищожена, бе, брат. Май, то къде излетя обаче? Аз да не съм тегав, бе. Май, е моя жалката кола. О! Го там. Ще трябва да дойда до него. Опа! Ема бият ти отдолу. Его. Ти много бавно се управляваш. И пак го убих. Майко! О, това има графа. Добре, имам... Той е на макс. Тук има един със сърфки. Бам! Ей! Бъде, бе! Аре, заминавай! Къде си? Миличък! Аз да не съм от детската, бе! Майко, аз съм щупен. Добре, имаме 5 кила с Супермен. Качваме левели. Вече имаме 5 кила с Супермен. Летиме си... Аз мисля да отиваме към Overworld Spire. Ето Overworlder. Дали ще кацаме? Тук има и един. Той е на малко. Да видим. Аз го унищожавам. Атака! Майко. Мен доста бързо ме пребиха тука. Боли! Ох! Хайде, майко! С ранг сме! То пребит имаме 7 кила, супер! Брекъв екзотик ще вземем. Аз да помня. Добре, убили сме 100 000 човека и още сме живи. Опа! Някой замина. Пау! Къде си, бе? Ти си нищо. Къде си? Ето го, така. Аз си тръгвам. Чао. Ама да не ми вземеш екзотика. Чай, аз ще седа, ще кемпя тук. Ще чакам. Не! Ние имаме гати оръжията, брат. В смисъл... ние сме на макса. Добре. Взимам тази помпа. Ауч! И ме убиха. Айде към Блиц Роял. Ние сме в него.
Байли са оръжие от чаптър 4, чукът и някакво дето експлодира. Пали са много як медальон. Ама не ни дава и чаптър 4 оръжието. От ламата може да се спечели. Взимам тази помпа, че да имам с какво събия. Взимам тази помпа вече. Друго... Това да... Ела, приятелю! Изчакай ме! Не сме ли приятели? Ей! Аз идвам за теб! Аз му пръснах черепа, изпарих го. Добре, взимаме, отваряме това. Пая ни се букук. А сега... трябва да намеря човек. Аре бе, брат! Много се движиш. В краката, пак в краката. Майка, аз се мога го оцеля 500 часа. Ти колко живот имаш, бе, брат? Ламата спална до нас. Аре, ела. Дай ми това. Да видим какво ще се падне. Ето го, това оръжие. Нещо си, нещо си. Тук като застреляш някой и експлодира. Сега да видим към медальона. Така, той я... Аре, стига, бяга, бе, аз съм твой приятел. Взимам това, не знам за какво е. Сега да го пробваме. Сега да го пробваме, върху е тоя. Добре. Значи застрелвам го, бие демидж, после експлодира. Това ни даде скара. Аз си го взимам, защото ми е любимия райфъл някога. Имаме още пратки. Е, там се бият. Така че я го пробваме. Разбира се, трябва да сме точни. Айде, бе, Блиц Найт. Ела. Ама аз имам скар моето. Айде, пътеките. Я ми дай тая коронка. Няма ми го дай, това легендарното. Окей, това е щупено. Доста щупено. Тук има 500 000 човека. Айде на яденето! Дай ми това, дай ми това. Тук има и мамут. Дай ми това метик. Айде. Айде. Абе. Ай, ще застрелям ли, бе? Добре. Оцелихме си. Или това беше Майдас. Оу! О, не. Хилс. Едно в едно сме. Виждате ли са? О, здрасти! Брат! Лесно Виктори крал, брат. Това беше елементарно. И имаше чар шотгън, който не го използва срещу мен. От мен, чао!